Часа е 7:20, аз тръгвам от Мюнхен току-що. За да ходим на летището, за да започна следващия Еразъм проект в Вроцлав, в Полша. Ще излетам. Накрая вече съм във Вроцлав. Отивам към хостел и е супер студено и вале сняг. И сега ще видите с кога пак съм на проект. Да. Здравей! Здравей! Как Много си? се радвам. Ама не така влиза кадър, стига. Ще се карам за тия кадрови видеята. Много обичам да правим влогове, обаче така да ми вреща. На проект ли сме? Да. Аз съм ти направил. Харесваш ли се? Да. Доста хубаво. Нали? Ма прекрасно е. Днеска е първия ден от проекта. Доброто. И вали сняг. И отиваме към Activity Room, което е на 15 минути вече. Това е най-тихия обяд, на който сме били. Те си мълчат. Мълчат си хора. Чакай, тихо. Имаме голям проблем с камерите. Моята не снима. Това е най-важното. Кажи си. Да, това е най-важното между другото от днес. Днеска деня мина много заспало. Да, обаче пък времето сега навън е брутално. Прекрасно е за разходка. Много е хубаво. И това е Вроцлав. И ето там има едни грузински приятели. Не знам. Само върни се. Ето там. Айде го идва. И ето там. Ето го. Сега е. Много яка песен. Който ми е по-привлекателен, нали? Появявам се от нищо, за да ви обясня какво всъщност виждате в момента. На Еразъм проектите по принцип има една вечер, в която всички държави показват своята храна, своите традиции, своите дрехи, правят презентация, показват клипчета. И ето е тази вечер в този проект. Не ги харесвам вече. Добре. Очаква го. Окей, Estonia, ready? Bro, ready? Ukraine, are you ready? Hazır mısın? Georgia is good. Are you okay? Лего! Yes. Dip shibiri, double. Yes. Влизате отново, за да обясня какво виждате в момента. Тази дейност трябваше да нарисуваме формата на нашето лице чрез сянката. Тъй като темата на проекта е Mental Health, тази дейност имаше за цел да покаже на хората как може да изразява своите емоции чрез рисуването или как може ние да комуникираме с хора, които са претърпяли травматични събития. Това е втория ден от проекта и е доста скучничко. Темата е нещо свързано с менталното здраве. Всъщност не е много скучно, интересно е, защото са някакви тренирани хора. Участниците май няма да стане никакво приятелство с тях. Не са много отворени, още си деца, предполагам. Да, с грузинците вече не сме приятели. Имахме биф. И да. И сега се разхождаме в почивката. Пак в нашия любим магазин Flying Tiger Копенхаген в Вроцлав. И в Каунас също има толкова яки работи.
Това ми е любимия магазин, сигурно. И са заредили коледните неща. Нямам търпение да отида в Мюнхен. Flying Tiger. Оставихме го много гадно. Треперят ми ръцете от напрежение, хора. Stay back, stay back. I will count till 10 and you will turn first and kill other. Kill other. Like this. Like over, like you will do like this. And I will do the same one. Then two. And when I say 10, you have to turn and first kill other person. Like this. 1, 2, 3. Shot! You are first. Браво, бейби! Гордея се. Така, искам да чуете рецептата. Каква е рецептата? За медовина, как да си направим медовина. Чешмяна вода. Пловдивска чешмяна вода. Пловдивска чешмяна вода. И задължително 3 лъжици мед, Минимум. които трябва да бъдат разтопени в водата. И От получавате медовина. Медовина, обаче, И това на екс. но най-важното, което трябва да по-силен запомните. Слагате минимум 3 лъжици мед. Да, Може и слагате повече. мед, докато чашата поеме и пиете мед с вода, не вода с мед. Иначе няма да бъде медовина. И този отпред виж го. Нещо да се притисне. Точно не. Бабушка, как си? Здравейте. Здравейте на влога ми. Добре съм, между другото не ми е студено. Само дето... Аз замръзвам. И който както. Днеска Това е за сефте да отидем някъде днес. на различно място в центъра. Днеска е може би трети ден от проекта. И беше доста готино. Да. Но това време няма да спра да се оплаквам. Обаче искам да ви кажа, че на мен за първи път за 19 години живот ми се случва да нося толкова много шал. Аз мразя. Аз си купих ръкавици. Измама. Тотално. Ето какво ще ядем днеска. Ей! Някой друг е щастлив. Студено. Аз съм от СДС. И аз съм от СДС. Студено. Студено, нали? Да. Не е студено, не е студено. Добре. Тук разбрах, че са снимали някакъв филм. Игрите на глада, последната част. Не съм го гледал, но скоро. Наблюдавам. Ще гледаш ли Игрите на глада? Да. Правни общества и в консервативни общества зависи вече дали кой иска. Убиваме време в мола. Ходихме до Праймарк.
Обмислям да отида да си купя половин кило бомбони и да балирам. Вижте колко му е скучно. Милички. Coffee break, we will first brainstorm about our toolbox. Ain't no more praising you. Looking for substitution. Losing all my patience is ending. Is this entertaining? Body, Get a feeling that you know, cause I'm losing all control, cause the power in my bones. Давиде, кого ще танцувам? Как да започне? Той се качи от тука. Виж ме къл съм, виж ме къл съм, тър. Се да не чувам, не. Не да чувам само цър-цак, цак. Ангеле, цър-цак. Белът се. Днес е 5-я ден. Или 6-я, не помня. 6. Предполагам, че е 5-я ден, приключи. И какво ще правим сега? Отиваме до Жабка. За да ядем сладко и да учим. Колко даваш на Вроцлав за сега? Като съм с тебе повече точки, ако бях сама, щях да си кофея сама в хостела. Иначе, нищо специално. От 10 колко? С теб или без теб? С мен. С тебе 8, айде. Айда. Без тебе ще да е 4-5, нещо такова, че е по-малко. Защото ако трябваше да са тези хора, които съм в момента... Ох, чак, това не са ли нашите? На мен ми харесва града, честно казано. Той не е лош, обаче много е времето. магически. Лъжа. Много ми харесва светните сгради, които вече са 100% в влога. Но пък си починах от университета малко, въпреки че всяка вечер уча. Учим. Учим, да, това е друга тема. Проблема е, че е много студено и ти не можеш да седиш много време на влог. Наистина. Така или иначе. Минус 3 градуса. Затова изглеждаме ето така. Бабушка и дядо. Чуси. Чао! Отиваме на Националния музей в Вроцлав и сега ще разберем какво има вътре. Последните 2 дни в проекта трябваше да създадем някакъв вид инструмент, който след проекта младежки работници биха могли да използват в своята работа. С моят отбор решихме да създадем игрови карти и тук ги презентирам. You have a group of people and you get a card and you don't read the back side. Very important. You just look at the front. Here you have the person, they have his names or her names here, and the age. Important to say that the images here are not real, the people are not real, they were generated with AI. Also the stories were generated with ChatGPT. So basically, you have 3 lines. The one is the neutral, the left is if you agree, and the right is if you disagree. In our context, you have the left as if you think that this person is included in society, and the right if you think he or she is excluded from society. And the more you go to the left, the more you agree with the fact that it's included, and the more you go to the right, the same. You think that it's excluded from society. Какво за Бога се случва? И защо вали така? Искам да видите шала просто за Бога, какво е това? Какви си малки топченца? Сняг ли е, градушка ли е, с грашица ли? Ужас. Ето. Най-накрая сме на мястото, където искахме да дойдем цяла седмица. Коледния базар.
Не може да си избере гном. Втори магазин. Хора, не мога. Но много са хубави. Да, но не знам дали със сърцето повече ми харесва. Мраз да прави избори, мразя. Виж сега каква Давай. е. Чакай да им Едното покажа. в едната ръка, другото в другата, аз ще избера. Ами другото със сърцето? Ето, виж. Чакай, че нямам памет. Ето сега. Дали това? Тежък избор. Или това, или това. Още две. Добре, що не го взе просто в чинията си. Защото ще взема само едната част. Еми, добре, ще взема другата. Логика. Искам да се оплача, че тъкмо се навик да се качим тук, каквото и да е това. Чакахме да ето такава дълга опашка. Чакали сме 5 минути. Да, чакахме на такава дълга опашка 5 минути и накрая не може да скарка. Имах кеш, че го изхарчих. Разчарована съм. Детската ни мечта умира. Нищо, след 3 години, като имаме деца, ще дойде. Като имаме кеш, смисъл. И тя какво се взе? Уважаеми зрители, вместо фигурка си взех ключодържател. По-практичен, не знам. Какво да ги правиш с нерешителните хора? Честит първи сняг? Честит първи сняг, вече имаме батерия. Да, имаме батерии, ще се скачаем в хостела. Може би ще гледаме филм. Намираме се на някакъв мост в някаква На църква. вещиците. Ето ги вещиците и зад мен е целият Вроцлав. Заслужава ли си? Много на мен ми харесва. И входа беше 3,50, тук за студентите 2,50. Топ. Да, много хубаво, 10 много от 10. студено. Да. Замръзваме. Обаче заслужава. Замръзваме. И как да я взема? Зеленичкото се вижда. Да, моята е по-добра. Аз се харесвам от другата. Какво пише Вроцлав ли? Сякаш дали съм го прекачил. Ако се чуете каква лъжица трябва да използвате за медовина, ето такава. Значи, не знам дали виждате колко е голяма лъжицата, но да. 3 такива лъжички в ето такава чашка, която е около 300 мл. И да, слагате 3 лъжички мед в тази чашка, колкото се побере после вода, и това е оригиналната рецепта за медовина. Ние какво да правим, пак отидохме на музей. Ще сме културни хора. Не да говориш, просто си избраме мебелите за вкъщи. Или пък това не знам. Да. Ето това там е Деса. Май. Да, ето, обърка пътя горката. И окончателно проекта приключи и е време да се връщаме към Мюнхен за следващото приключение. И това беше. Аз си тръгвам и тя след 2 часа лети за София. Много тъжно, но
Не Има но? Няма но. Но следващото приключение На е скоро, следващото. много скоро. Да, той направи една физиономия септември месец в самолета до следващото приключение, обаче ето виждате ли? Никой не знаем още кога едно. е. Да. Чао! Чао!